Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешният епизод на GTA 5 Online, където ще правим подготовката за големият хейст. Така че ако искате да видите възможно най-скоро и финала, не забравяйте да щупите лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за моят канал, за да ме следите всеки ден. Също така може използвате промокодовете HEX и HEXPC за отстъпки в OZON.BG. А сега ви пожелавам приятно гледане. Абе, този остров все едно е на другия край на света, всеки път там е слънчево, тук е тъмно. Абе, сляп ли си, бе? Турбо! Ой! Как виждаш това излитане от тука? Спокойно, всичко е наред. Трудно! Ето, света Дева Марио, бъди с нас! Дева от Гладелупе. Никак не го виждам. Аде, бе! Чакай, де! Да не си Коледата, ще чакам. Турбо! Е, чакай на подробности, айде сега. Не видях. Тук имаме поне още 3 часа сигурно на тоя хейст. Докато го минем целя. На Форт Замко дори да го предвижа. Да, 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 директно там. Так му изстрелих ракета. Апдейтът е забавен, но много нереалистичен. Извинявай, си купиш подводница. Нюклеар субмарин. И то руска! Та сигурно горивото е водка. Айде! Иде! На кой порт държиш яхтата? И тя е в центъра, бе. Губима connection. Кажи къде е... Турбо! Стреляме ли се? Не, не знам. Е, как не? Не знам. Айде ти по левия, аз по десния. Готов ли си? Чакай, бе. Стой, бе. Дай си нареда weapon loadout. Добре, втори опит. Готов ли си? Аз десен, ти ляв. Чакай, бе. Чакай, бе. Find access. Search for the laptop. Сигурен си, че трябва да го правим по този начин. Аз не мисля. Абе, тогава какво става? Как мислиш да се разминем между тия? Чакай, бе! Ти веднага heavy approach. Чакай, ела нагоре! Ела нагоре, Турбо! Чакай, чакай! Защо шепнеш? За да не ни чуят! Не бой се! Ви сте стрим, оставам вас. Ви сте в Дискорд, бе, спокойно, бе! Метагеймъри сме! Ти сме в Дискорд, спокойно. Аз въобще не знае, че играйте. Чао! Мали, виж какъв е гигантски! Е, това цел... И аз виждам хеликоптер. Тихо! Майко, мило, това е голямо. А къде ще го намерим този лаптоп, бе? Трябва да бе, ние го чакаме, бе. Аз знам къде е лаптоп. Къде е? В стаичката. Мхм, в коя от всички? Не знам, търси. Според мен е тази там на втория етаж. О, аз... бате! Браво, честито! Тука сме играли слашър и го познам тоя мап. Трепили го. Ама нали знаеш, че няма, нали знаеш, че няма как да го изкараме без да ни забележат, затова трябва да ги потрепяме. Аз съм тук, аз ще ви паза. Добре, Илияне. Слизаме! Турбо! Кво правиш там, бе? Чакай. Почваме ли да ги стреляме? Абе, никой няма да стреляш, бе! Как, бе? Абе, така, бе! Чакай! Тук се стреляхме точно като правихме новата демо система, да. Там долу ли е лаптопа? Яхтата ти е подложена на торпедно... Нападение. Бимо! Давай, запи му го! Отзад! Давай! Не, тя не върша тук. Турбо! Казах ли ти! Умирам! Турбо! И аз умрех!
Ай, казахте да ги трепем от началото! Окей, виждам да помагам. Стой малко момент. Батър! Аз нямаше къде да се скрия! Сенчо! Уоу! Къде си, баце? Е, нали ви чакам? А, добре. Аре, влизаме ние Сем четворката. Еде, let's go. Чай са! Внимателно, стой! А, те ни чакат, бе! Къде са? Къде са? Навсякъде са, баце? Къде ги видиш там да стреляй? Така. Този ми изписа, че умря, обаче не умря. Моля. Мъртъв, мъртъв, мъртъв. Изчай само турбо след като ги убием. Лягайте, бе. Горе някъде. Василий! Да, ние сме вътре, те са агресивни. Те директно стрелят. Почти са мъртви. Директно стрелят. Да, да, директно стрелят. Добре. Добре, мъртви са всички. Търсиме лаптопа. Влизам на чисто. Айде бе, какво стана, бе? Чакай, чакай, трябва да мем някакъв лаптоп. Тук има легло. 3 часа само, това може би трябва да минаме. А, да, само подготовката е 3 часа, сигурно аз това казах. Аз като видях колко неща ни трябват. Така. Лаптопа. Таплопа. Чо си? Е, тук има някаква кола. Да. Нали викаше, че е там лаптопа? Тихо, тихо да не чуе. Няма, няма, вече няма кой да чуе. И какво малко самолетче? Това е стънт. Мхм. Лаптоп, лаптоп. Айде, де! Тук какво има? Ха, я да видим. А, ето! Турбо го намери, хаквай. Хаквам. Ама някакъв дет се държи за... А, аз просто защото го настъпвам. You unlock the hangar doors. А, добре, супер. Ахо! Точно. Откъде се влиза в това нещо? Аз съм първи! Абе! Абе, аз що не идвам, бе? Какво направи, бе? Излитам, бе! И къде излиташ? Откъде да знам? Пиши ми да се махна от тука. Чакай, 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 чакай. Чакай ли, бе? Ама ти не се ли вътре, турбо? Не, не сме. Не вътре. А! И чакай, излезем. Лошо. Ам, че той и аз не съм. Как ти излиза отгоре, бе? Къде си, бе, бъце? Чакай, чакай, ще кацна. Просто продължавай, ние ще не стигнем. Къде ще кацнеш, бе? Ще кацна на летището, връщам се за вас. Имаме си и давай. Да, да идвам или да не идвам? Не идвай, не идвай. Добре. Майко, бе, телото на бе. Така, сега трябва да го доставя до някакъв хангар. Давай, аз те следвам, намали. Карам бавно. Васето бърза, да. Ама не, аз мислих, че директно си вътре, защото ти се качи на мой екран. Няма ти се телепортира на вътре. Да, ба, аз казвам, на мой екран той се качи. Анди ми увеличава заплата. Да, и на мене ми увеличава. От 5000 на 7000 стана. Мали... Чакай ме, бе, все. Ама аз съм без газ в момента! С спрени двигатели съм дори. Да, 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 ние избрахме много голямо нещо, с това ще ни видят от 10 км. Така. Някой те гони ли, бе? Не! То спряха да ме гонят. Да, му кацна отгоре, стой, на се.
На върху мен ли? Ти си ми като мравка! Ама то си далеч за това. Еее, какво това над мене, бе? Градне го с ракетите, градне го с ракетите. Е, не съм вътре. Трещя му. Леко! Леко! Еми, хем... Чакай, че трябва да заходя! Стой, трябва да заходя! А що два хеликоптера? Какво е това преживяваме? Васе, какво правиш? Захождам! Край, Анди, изгубихме самолет. Трябва пак да го правим. И аз мисля, че го загубих. Не бойте се! Чакай да кацна, бе! Абе, какъв нищо скрил? Кацам! Големо захождане, Васе. Дори не си приснал гумите. Това е кацане, бе! Как, бе? Браво. Кацна ли, бе? Излитам! Излитам! Не мога да спра! Браво! Стой! Нов заход правим! Втори опит! Ей, сега го правя! Много рано, а много късно се спуснах. Чакай, сега аз трябва да отворя вратите на хангара ли? Ох, че се прибих. Къде е летището, бе? Тук е? Ето, сега ще кацнем. Ще кацнем. Кацайте. Ето сега Васето как се прибил. Не ме кълни! Дори не използва пистата. Намали, бе! А, не ще да спре! Бали, бе! Чакай да те спра. Ай, готови сме. Кацнахме. Давайте към това. Едното крило ма е дефектно. Защо ли? Не, заради мен. Не съм го пипал. А не знаеш, че можеш да контролираш ъгъла на крилата. Турба! Ще ме взривиш, турба! Това ще бъде доста забавно. Чакай да те яхна. Не, ме яхвай! Пречиш ми да завия! Оули! Май, добре, че се отвори само! Така. Анди! Първото нещо е готово. Сега трябва да отидем до яхтата и да пуснем другото. Е, кацнах! Кацнах. Аз съм те убил. Слагай си скъба гир. Така, то тук даже има и полиция. Да, слагай си скъба гир. Аз съм със скъба гир. Тия ни стрелят! Майко! Тия защитава турбо, върни се! А М4-ке, стреляй! Пуцай, брат ми! Не мога. Чакай, аз мога да стрелям. Яааа, вашата семка! Използвай ракетите поне. Чакай. Или упърни на страни, да мога ги гръмна. Давай. Чакай. Само насочваш ти, бол! Що не я гръмна, бе? Този апдейт е безплатен. Па! Аз ще умра. Там, бе. Ще ни се разбие самолета! Хеликоптера! Бате, тия неща са толкова криви, че нямам думи. Чай си включена. Ти я намери. Да. Не се опитваме тука да отбраняваме. Underwater. Nice and easy. Сенчо! Стреляй по тес! Нема с кво! Ма те много бързо ме убиват! Да, това казвам! Гръч! Парте! Това се, това беше... Еми, писта ми, брат! Със стил! Писта ми да ме стрелят! Не... Виж го като е тоя канистър. Давай, ла. Това вътре в това ли е? А, ето го. Е, долу. Уби го. Уби ли го? Давай, карай към тях. Стой, бе! Баце! Ето го. Намерли го. Семч!
Зами го ти и да не стане лекар. Добро ми, бро, майка ти, чакай. Ще пътувам сам, не благодаря. Бро, ела ще те взема, чакай. Бате, аз не знам как ми умрях от перката, тя ме изстреля като на Луна Парк бях. Не, по-зле. Чай да ги взем с джетове, да не се мъчат. А те са с лодка. Не бе, аз взех динги тук, бре. What up? Как не умира, бе? Ай, най-накрая. Айди, то приключи. Фрас. Добре, да, дайте да, към да. Тука. Бе, това по принцип се води 4 местно. Е, да, знам. Аз затова се зачурих, защо не работи. Е така, е така, Васето направи сладката на ния път и после вика, качи се, качи се в лодката. Бърси за 10 звездички. 25 споделям, поделям звезди. Охо, ранг къпнах. Така. А не, ето ние сме го доставили, парт 2. Чай, ма ти си пуснал друго. Ти реално си пуснал преди друго, затова не сме го таковали. Не бе, доставили сме го. Да, ма ти достави нещо, което май не ни трябваше. Трябва. Ще трябва да стреляме. Чакай, стой. Що ще стреляме? Защо така пише? Ага. They killed the lone shark. Hey! You want me to cut your throat? На сол! Стрелям. Холи! То приключи. Тук вътре знаех какво ще се случи сега. Обир! Глед. Обир! Обир на къща! Влизам! Моя как влезна. Дама. Е, той турбо ги изби вътре. Има бонг, дайте се нагърмим. Къде бе? Е, центъра. Къде бе? Къде бе? А, трябва да търсим на различните етажи. Има още един. Майко! А, този дебелия, да. Тук какви оръжия има, мале, това ще е много яко емело за къща. То как припадна? В туалетната ли ги убиваш? Ти се оправих тук двамата, бе. Така. Бяхме в туалетната. Давай, трябва да си за мен. Абе, хора, не помислихме за едно нещо. За? Защо оставихме хеликоптерите горе? На покрива, нали? Да. Се качиме. Как? Тука по колите. Ел, тука по колите. Поне за нашия. Къде е нашия, бе? Горе. Няма го! Аз те влизам и ви правите хайстове, така ли? Няма, what the fuck? Няма го. Ей, сега си брал лайката. Сваля му перката. Добре, този е готов. Окей. Associate vehicles. Турбо, сега как ще се качим? Давай долу, с колите. Долу. Колите. Чакай, е, тук има хеликоптер. Шафтерите бе. Добре, давайте. Ааа, ушев, разкарай се! Карай, не умирам! Умрях. Нагоре. Power геймери! Къде си идвам? Тия са за бан полицай. Като ми звъниш, ти не ми за името на телефона. Давай. Лети! А шо дивиш тога? Токи до топка не отнах лъвите. А World Crypt, ако вземеш тайм-аут тук, дали има как да се използва на Shadow-а. Е така ли не, че Васето рядко пише при мен, така че... Demolition, Safe Code или Fingerprint Clone? Кое ще правиме? Кое искаш Demolition. Ти? Да, Demolition-а най-добре. Добре. Док ти с лъкшери из Living in the Water Boat е кой това е... Yellow... О, отиваме на Yellow Jack да пиеме! Айде! О, батко! Рокерите са тука! Слизай! Така! Ти рокери, това са братите, това е мил, бе!
Така се да. Така е. Някакъв, той сега да взе евро да ги е. Така, айде. Компатем ги. Елвате. Сега каква е схемата? Убиваме. Убиваме и не умираме, да? Таши. Аз имам по-добра идея. Директно, брат. Брат, гранати ли фърли вътре, човек? Да. Аз имам същата идея. Добре, сега какво трябва да намерим? А, знам къде да отидем. GPS location, чакай турбо! Качвай се! Айде отзад чакай, се, качвайте! Аз съм смел. Да, вече идват куките, ей! Не може! Аз хващам хеликоптера. Отивай с хеликоптера! Отивайте с хеликоптера, да. Тръса! Айде, коларите! А, стоп, стоп! Къв стоп, аз просто плакам, брат, да ги ставим. А, е, чало, вие на интересни ли ще са прави тие? Не! Ей! Има френдли... Има ли френдли всъщност? Има френдли вътре. Всичко гори, бе, човек. Малко запали в къщата. Гръмна котло на шадоле. FBI, FBI, open up! Ние не мога да отворя, бе. Мале, всичко гори. Да, ме ме страх да влезам през прозорца. Какво мислите на Тревър? Мога да влезе в прозорца да ме напусна. Не, това е. Това прозорец е най-здравия прозорец някога. Това му вкарнах една. Пара ме бих. Ой, това ма са, това ма са, това ма са! Това бях аз, бе. Това беше търбата. Аз, бе. Не, не съм. А, момчета, защо всичко гори, бе? Защото малко отдраснах. Огънч. Туалетна. Приспа го. А, те, огън! Не знаеш къде е това нещо? Къде беше дъното, бе? Къде беше... Кажа, стой. Гледай сега къде е. Dark Viper, ею... Ох, аз се загубих. Не. Чакай, ние потърсим всъщност. Трябва... Трябва да ги убиваме. Трябва да убием братята! И външните, да. Къде сте, бе? Отвънка с една кола, подминаха с някакъв кап. Ей, чакай, аз ще го записам. Аз ги направих на село, ето го ключа. Мое, мое, взех го, без да го бипам. Това е идеята да им избим цялото семейство. Чакай, не, сега трябва да отключа. Тога. Сега трябва да е вътре. Полицията, май, Бейзмент, ела тук след мене. Идвам, а ето къде беше, бе, да. Тук, господи, security panel. А тука трябва да отворим наркотиците, добре. Момчета, отвънка има... има... Така. Котлон, да знаете само. То само пъхам картата. Готови сме. Ти си играл Among Us, не? Enter the basement. Айде! Има човек. А това с нож в градината. Наркотиците, наркотиците! Като слотове. Давай, браво, това са демалични чарджовете, бе. Бързо! Бързо! You're fucking dead, boy! Ти на лазите от всякъде, май. Запуша, май! Тук не можем, май. Давай към хеликоптера. Това припадна бързо. Добре, това са ни оръжията, с които ще се бием. А по-скоро да взривяваме там. Ще трябва да правим някакъв бум. Опс, турбо, май, някакъв. Леле! Я се върни да го вземем. Ай, чай, той изпусна това, върни се, върни се, ще потъне. Няма да потъне. Братката ще потъне. Този нямаше. А то седи на най-отгоре. С кой куп ще отваря тук е парашют? Еее! Още един трип ще правя язда. Давай, турбо, аз съм вътре. Като кюфте. О май гад. Не мога попарам. Не говори за кюфтета, че съм гладен. Лоудаут. Агресор. Конспиратор. С какви оръжия ще сме? Чакай да видим. Даме надолу. Кракшот. Добре бе, чакай да видим с оръжията. А, на последното има допълнителни пари. Като е заглушено. А, не, това струва. Струва 5000. Да, повече пари. Не бе, това си се пресъри, дали искаме се пресъри. Точно, точно. Фюрзи ще ползваме.
Айде, конспиратор. Айде да излизаме. Ghost Susie Merryweather. Убер, да, стой, внимай. Гърма го, гърмя го. Кое гърмиш, бе? Чакай, трябва да следваме. Трябва да го следваме, Валкирия. Това ще е огромно. Къде е, бе? Пред нас. А, да. Давай. Нито фолоу до Валкири. Той ще ни заведе там, където трябва. Е, това е Валкирията. Добрах спъртен банк, че май мога да ги изгоря. А, тука се пуцат. Е, пристигнахме, момчета. А ти се гърмят ли? Кацай. Аз един свалих вече. Те ли почнаха? Турба! Как се изплоска. Аз с Гюзенберга. Вие нищо не разбирате. Ей така трябва, виж, с Гюзенберга. Да. Бой! Айде да догима F. Аз съм мишени. Аз ще мръ. А, верно. Не. А това е Валкирията ли бе? Оу, щит, да не взема да гръмна нещо тук и хеликоптера. Холи! Давайте с бомба. Той даде ли фирал, бе? Последен има, последен. Леко стира! Да, също това ще ви казвам, внимайте като гърмите. Мъртъв е! Още не. В Авенджера! Какво е това чудо, бе? Давай, тук отириш и го отвариш. Може да отворите багажника и си взема една джипка. Чакай, стоите от другата страна. Как бе, от тука? What? Я? Давай. А то мога влезем в него ли бе? Добре, аз влизам тогава. Ооо, тук беше по-друг. Steal the weapons. Яко вътре. Дърво, steal the weapons. Его пакета! Ето. Я да го видя пакета. Не го видях. Нищо. Е, един нормален пакет. Ууу, ето може да си го взема. Абе не май за тях, бе! Да, grab parachute. Take the Avenger. Айде! Кой е първи, аз? Уии! А къде е нашия? Айде го. Както забелязахте по време на клипа, доста от частите с пътуванията съм ги махнал, защото нямаше нищо интересно, освен да гледате как пътуваме до самата локация и после как се връщаме. Все пак се надявам епизода да ви е бил интересен. Ако е така, не забравяйте да пръсте лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за моят канал, за да ме следите всеки ден. Линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието и благодаря ви, че гледахте. Bye-bye.